Касиано Бозон играе само топката от единия фланг към другия футболистите на ЦСКА 1948. След това имаше тежко единоборство между за директен червен картон. Вижте къде попадна левия крак на Теодор Иванов. Никакво съмнение около решението, което Мартин Марков ще вземе. Бялата част на града. Омар Баев с удар и ето, че ЦСКА 1948 повежда. Въпреки факта, че футболистите на Иван Иванов са с човек по-малко на игрището, първи с Омар Баев тук получил коридор, през който да обстрелва Петър Дебърлиев, не се поколеба. А изпълнението му се оказа максимално прецизно. Шейх Диаманка, след това и Радослав Терзиев. Това изглеждаше като добра възможност пред Хебър. Радослав Кирилов между двама. Великолепна работа от Радослав Кирилов. До момента, в който обаче той е спрян от Петър Дебърлиев. Един гол, между другото, за Радослав Кирилов до тук през сезона. Той се разписа при поражението с 2 на 4 от Левски, а това е дуспа. Тук няма абсолютно никакво съмнение около решението на Мартин Марков или поне на първо време изглежда. А сега Атанас Кабов срещу Алекс Божев. 1-1. Точно час след началото на двубоя. Хебър успява да се разпише. Хебър успява да се върне в срещата и да направи оставащите минути от тук на сетне дори още по-интересни. Алексис Бум, подаването е за Търтов. Жизненно важна намеса, на която ЦСКА 1948 се облегва.